Така, браво. Хайде. Едринка, едринка. А? Дали има едринко? Каза, ти жили? Някой шаран. Да снимем лагерът. Охо, гледай. Шатри са опънали, маси. Имаме салати, гледай. Охо. Ходилни чанки. Идва ли? Едринка. Всяката минута. Няма тя. Гледай каква е хубава. Едринка. Охо, бабач. Да я видим. Леко сурни. Ето, гледай какъв шаран. Какъв голям шаран в една Мишо. Браво, опала, айде. Така, айде на фото. Фото Макс. Айде, ура, браво.